Добро утро с Посветил Назов в 7 сутринта. Извънредната епидемична обстановка у нас се удължава до 30 април. Мерките обаче поетапно ще бъдат разхлабвани. Фитнесите отварят, но при 50% от капацитета си. Кината и залите за танци също отварят врати, но при намален капацитет. Отварят моловете. Децата обаче под 18 години могат да влизат само с придружител. Намалено е и работното им време. Остават задължителни маските на обществени места, включително и в градския транспорт, както и на открито приструпване на хора. Шлемове и шалове са забранени. Заведенията остават затворени до 1 март. От Сдружението на заведенията заявиха в писмо до медиите, че се отказват от протестното отваряне на ресторантите. Те обаче продължават да настояват, че няма според тях медицински аргументи за взетите решения ресторантите извън хотелите да останат затворени. Тази седмица, на 4 февруари, учениците от 6, 7 и 12 клас се връщат в училище. Трябва да приключи и тестването на учителите в страната. Това се очаква да даде по-голяма яснота за броя на заразените преподаватели преди старта на присъственото обучение и преди преминаването към следващата фаза от плана за вакцинация в страната, който включва и работещите в училищата. 2334 учители от Варненска област са тествани за коронавирус по данни на РЗИ. От тях само двама с положителен резултат за COVID-19. Заразените преподаватели са от община Провадия. Тестването на учителите е определено да приключи до 3 февруари включително. Тестването в града се осъществява само от училищните кабинети, т.е. персонала, който работи в здравните кабинети в съответните училища, а тестването в областта се осъществява от служители на РЗИ. 105 души са вакцинирани у нас за последното денонощие и така общият им брой става 41125. От тях 13084 са вакцинираните с две дози от препарата. А новите случаи на коронавирус в България са 130 при направени 1962 теста през изминалото денонощие. Това показва данните на един информационен портал. Положителните проби са 6,6% от всички изследвани. Компанията AstraZeneca ще достави на Европейския съюз през първото тримесечие на годината допълнително 9 милиона дози от ваксината срещу COVID-19. Това съобщи Еврокомисията. Председателят Урсула фон дер Лайен определи новината като стъпка в правилната посока. Така общността ще получи общо 40 милиона дози до края на месец март, но и това количество е едва от половината от очакваното. Миналата седмица Еврокомисията влезе в остър спор с Великобритания и AstraZeneca за доставките. Брюксел заплаши да въведе граничен контрол с Северна Ирландия, за да не допусне ваксини, произведени в Евросъюза, да достигнат до острова. Фон дер Лайен е провела видеоконференция с производителите след серия от критики от вакцинационната програма на 27-те. Тя увери, че след трудния период февруари-март през второто тримесечие производителите ще преодолеят първоначалните трудности и значително ще увеличат количествата ваксини. С нощта имах много добър разговор с Борис Джонсън по този въпрос. Има много повече смисъл да работим заедно на този етап от пандемията. С радост чух от него, че двата завода на AstraZeneca естествено снабдяват Европа, както европейските дози, например на BioNTech, отиват във Великобритания. Нашият противник е вирусът, а фармацевтичната индустрия е част от решението. Държавен преврат в Миянма. Военните обявиха, че поемат контрола, след като задържаха фактическата лидерка на страната Аун Сан Су Джи, президентът Ви Мин и други висши представители на управляващата Национална лига за демокрация. Властта е предадена на главнокомандващия въоръжените сили в страната и е обявено извънредно положение за една година. Прекъснати са мобилния интернет и някои телефонни линии в столицата на Ипидо и най-големия град Янгон. По улиците са разположени войници. Превратът става след дни на напрежение между гражданското правителство и военните. Конфликтът възникна след избори на 8 ноември, втори след края на военното управление през 2011. На вота Националната лига за демокрация спечели достатъчно места за самостоятелно правителство, но военните успориха резултата като фалшифициран. Днес трябваше да се събере новоизбраната долна камера на парламента.
До 2010 година Аун Сан Су Джи прекара близо 15 години под домашен арест и се превърна в символ на борбата за човешките права. През 1991 година тя получи Нобелова награда за мир. Вашингтон поиска незабавно освобождаване на задържаните и заплаши да реагира. ООН призова военните да уважат волята на народа на Мианма и да решат споровете с мирни средства. Връщаме се у нас. Предупреждение за валежи и покачване на нивата на реките в следващите дни. Причината е и в снеготопенето. В резултат на интензивните валежи от миналите дни, комбинирани с снеготопене, има опасност от възникване на поройни наводнения в водосборите на реките Марица, Арда, Доспат, Места и Струма. Има опасност от активиране на нови свлачища и днес продължава работата по двете големи срутища на магистрала Струма. Движението там при 7-я километър е двупосочно в платното за София и в Искърското дефиле преди село Елисейна. На пътя Зверино с Фогия трябва да се почистят и укрепят километър и половина скатове над шосето. От Агенция пътна инфраструктура предупреждават, че пътя Румянцево-Златна Панега при 148 км е наводнен. Движението се регулира с пътни знаци. Бъдете внимателни и по пътя Симитли-Разлог при 8 км. Пътя там не е възстановен. Подкопане предупреждават още от агенцията. Още актуална и проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Предупреждение за пориви с 100 км в час е в сила почти навсякъде в източната половина от страната. В областите Варна, Бургас, Ямбол, Хасково, Кърджали и Смолян е в сила код жълто и код оранжево за значителни количества на места до около 30-40 литра на квадратен метър. В близките часове в Западна България валежите вече спират, но в останалата част от страната ще продължи да вали до края на деня, като на много места, включително и по Черноморието, се очакват значителни количества. В източните и южните райони ще продължи да духа много силен югозападен вятър. Максималните температури днес ще бъдат от 5 до 15 градуса. Много ветровито ще бъде и в планините днес, особено в източна Стара планина, Странджа-Сакар и източните Родопи, където ще духа силен и бурен югозападен вятър. Ще има и валежи, които в масивите от Западна България в близките часове ще спрат, но в останалите райони ще продължи да вали предимно дъжд. Ураганният вятър и очакваното затопляне допълнително ще увеличат риска от лавини извън обработените писти в курортите. Не само у нас, силен вятър и проливни валежи от дъжд се очакват и в много райони от Балканите, както и на Апенините, където ще има и гръмотевици. Причината